Загуби топката, увлече се, искаше сам да завърши тази атака, можеше да комбинира. 3 са минутките, 11 са секундите до края на матча. Дунав 2007 85 точки, Спартак МВР 71. Питанов, Тодор Тенев, Котич, Господинов, Иван Николов можеше да стреля. Реши да залага на постепенно нападение. Нойков, Николов. Четири секунди до края на атаката. Вукотич, най-съобразителен. Тенев, Николов, Тенев. Грешка на Тодор Тенев. Денчев, добра проява на Николай Господинов. Не позволи топката да стигне до ръцете на Иван Тилев. Капитанов, Денчев, Нойков. 2 минутки до края на двубоя. Като че ли Дунав 2007 върви най-сетне към победа. Най-сетне към толкова дългоочаквана победа. Жалост, много закъсняла. Победа обаче, която може да открие пътя на русинския отбор към завръщане в семейството на големите. Знаете, една първа позиция в листица дава реални шансове на тима да продължи нататък в спора за първенство на елитната баскетболна дивизия. Минутка 42 секунди до края на матча, който по всяка вероятност наистина ще сложи край на кошмарната серия от загуби. Сега Денчев, т.е. Вайло Василев, малко чудновато вкара този кош. 85 на 73. Пас на Нойков. Вукот. 87 на 73. А сега какъв чадър там. Касабов. Вукотич. 89 на 73. Защо за Бога отборът на Дунав 2007 не игра така в предишните матчове? Защо не играе дори през първото по време на този двубой? Какво пречеше момчета чупят малко шаблона и това схематично поведение с статична игра, с страх да стрелят към коша, с двоумение при пасовете. Видя се, че тази игра върви, пък аз винаги съм казвал, че това, което показва отборът на Дунав 2007, далеч не е това, което всъщност отборът може. Аз съм сигурен, казвал съм го многократно, баскетболистите от русинския отбор са в състояние да покажат на далеч по-добра, по-стабилна и разнообразна игра. Така каквато показаха през третата и четвъртата част на матча срещу Спартак МВР София. Минутка и 6 секунди до края на двубоя. Ясно е, победата най-сетне ще бъде за русинския тим. Да поздравим възпитаниците на старши треньора Румен Шопов, които изстрадаха най-сетне този успех. Да ги поздравим и да им пожелаем тази серия да бъде старт на едно голямо завръщане в елитния баскет. Николов. 91 на 73. Нокаутиращи трета и четвърта част за Дунав 2007. Един друг отбор, един преобразен отбор, един тим, който показа, че може наистина да играе баскетбол. 55 секунди до края на двубоя. Едно безсмислено прекъсване, в което старши треньорът на Спартак Борислав Арсов ще си позволи главно да нахока хората си, не толкова да промени нещо в този двубой, тъй като всичко е ясно. Победа най-сетне, пак казвам, най-сетне за Дунав 2007.
Дунав с Вукотич, Явор Касабов, Иван Николов, Явор Тихов вече с номер 7 и Тодор Тянев. Хората, които ще сложат заключителните акорди на този двобой. Тилев. Нямаше ли тук нарушение на Тилев в атака? Няма кой да го свири. 91 на 73. Нещо повече. Фаул в защита. Савов.